Знам, че голямата част от публика днеска тук са от банките, но за нашите колеги от IT, аз искам да представя малко какво означава ELEM. Домени, за коя работя, стават много чувствителни. Вече има все по-актуални, които са лявен риск, които става много опасно от няколко месеца, даже 2-3 години. И вече има управление на капитала, който е една важна тема още от Базел 2. Искам да ви покажа какво е пътята на нашето мислене, за да създаваме този проект. Така че ще тръгваме от ситуацията. После, на базата на тази ситуация, сме определили какво имаме нужда да я промени и какво искаме да седем. После ще ви обясня каква е проекта, самия проект, който се казва Regulatory Portal. Тоест, какво имаме като constraint и какво решаваме да правим фактически. И после ще ви кажа какво са нашите бенефити сега и какво смятаме да правим за бъдещето, защото никога спира. Ето, какво беше положението. После има кредитен риск, пазарен риск, които касаят по-скоро колегите от риск. Има разни актори, които създават репорти, които пак са вързани с един област. И така беше положението, още и до сега. И това има импакт на нашата работа, защото имаме повече крайни дати. Тоест, аз трябва да осигурим продукцията на отчети през месеца и най-много разни дати вътре. Има повече отчети и накрая има повече сложност, комплексност, защото има нови идеи, нови показатели, който се изисква нова методология да имплементираме и никога става по-лесна. Един пример на по-голям сложност на тези изисквания е, че имаме съвсем ново, не само има повече изисквания, но те са много сложни и пак рамката е променена. Тоест не е още окончателна.